Така, проверихме в другото езеро психологията на тълпите, като няма значение тълпата от какви животни ще бъде. Независимо ято патици, стадо от риби, стадо от хора, абсолютно едно и също поведението. Някой повлича крак към грешното, а други повличат крак към правилното нещо. И така, сега ще ви разкажа друго нещо. Знаете ли, че за да не губят време, участниците на борсата предпочитат работа с лесни и кратни числа, и то в границите на дневната минимална и дневната максимална цена. Така няма да губят време и най-бързо и лесно ще обявяват числа и ще правят сделки. Ако хванете сутринта дневния минимум, вечерта цената на много от коините ще е на дневния максимум. Просто една права, по която има много тръни. За тях ще ви разкажа по-нататък. Сега една друга интересна, не идея, ами това, което съм го установил. Друг интересен факт. Да ви кажа ли, да не ви го казвам. Много мислех, да видим да не идват кучета, няма кучета. Ще ви го кажа. Значи, май не знаете, че лупата увеличава печалбата. Тя оголемява каквото виждате. Съответно, като я пуснете от менюто достъпност в телефона и я поставите над борсата, много бързо ще усетите разликата. Може да използвате и лупа предмет с дръжка над телефона. Резултатът ще бъде приблизително същия. Кучетата се разлаяха. Тук вече говорим за духовност, която има и в двата случая. А за софтуерната лупа, част от обяснението, защо става така е, че лупата показва над всички приложения се показва и тя заема прозрачния слой за наслагване на картини на екрана над всички други приложения. И точно този слой се следи от борсата за активностите ви, или с други думи за саботажа ви, или с трети думи за самосаботажа ви. Припомням ви, че трябва да гледате театър, вместо да натискате и шарите по екрана. И като пуснете лупата на екрана, тя заема преден план и изхвърля отвореното под нея приложение в един режим близък до фоновия. И точно заради това борсата си мисли, че не ползвате приложението и в момента, т.е. няма саботаж от ваша страна, и затова нещата вървят с пълна сила положително. По същия начин, когато размахате предмет лупа на телефона, вие държите лупата. Тя ви ангажира вниманието и така забравяте да пипате екрана. И така неусетно пак, гледайки театъра, и съответно нещата вървят в ваша полза. Може да ме последвате тук и в Viber със същото име и ще разберете как да търгувате успешно.